Днешното предизвикателство може би ще бъде лека почивка за вас, а може би не. Днес ще правите грим, който е вдъхновен от тенденциите за 2021 година в Инстаграм. Също така днес ще работите по двойки. Ще сте в екип. Не само това, ами и ще се сменяте на всеки 10 минути. Штафета! Моя съвет веднага, който мога да дам, е да довършите точно тренина на отворено око. Хайде, времето свърши, време е за смяна. Бързо, бързо, нямате време. Добре, момичетата с сочната линия и графиката леко ме разочароваха. Не добре, не е изчистена работа, те са най-добри в очната линия. Тук положението е, както казахме, папагалско, но по хубав начин. Mm-hmm. Техният грим е много по-сложен за изпълнение. Да. Така че със сигурност те се справи по-добре. Една от вас, за съжаление, ще трябва да ни напусне днес. Но искаме още малко време, за да преценим коя. Затова имаме едно мини-мини предизвикателство за вас. И то ще бъде, ще имате 10 минути да направите перфектна очна линия. Както предполагате, едната се е справила по-добре от другата. Ивелина, това си ти. Много благодаря. Не знам, защото толкова дълго трябва да те държа в напрежение, защото ти няма да си ходиш. Гримьори, добре дошли в 11-ти епизод на вторият сезон на Grim Masters. Може би очаквахте, че в този епизод пред нас ще стоят трима души, но вие все още сте четирима и това е чудесно. Този път темата е жестока също и тя е по идея на Надя. Аз чак се ядосвам, че не съм се сетила по-рано за тази тема. Искам и аз да се състезавам, правила съм такива разработки много отдавна и в момента се чувствам лично инспирирана. А темата ви е фешън разработка на Алиса в Страната на чудесата. Може да ползвате всеки един от персонажите, ето иначе ще кажа някой. Който персонаж вас ви вдъхнови? Лично аз съм окей по принцип да видя и малко по-страшна разработка на темата, не толкова фешън, но... Имате ви вдъхнови. Наистина това е една много... На първи поглед е много затворена тема, ли Сестрата на чудесата, обаче всъщност като се замислиш, това е една вселена от възможности. Точно. Не забравяйте, че освен главните образи, в тази история има и много други образи, от които можете да почерпите вдъхновение. Mm-hmm. Не е задължително, но те са там. Каквото ви е на сърце. Просто изведнете, говорихме си за инспирации, говорихме си за книги, за изкуство, така че мисля, че имате вече даже много идеи преди да сте чули тази тема. Каква е тази тема сега? На мен нищо не ми говори. А ние от своя страна отново имаме гост жури изненада. Прекрасен човек и приятел и стилист и дизайнер, мултифункционална личност и много колоритна личност, която може много да ви мотивира. Това е единственият човек, с който съм работила досега и преди да заснемем негова колекция, той е изработил цяла приказка върху персонажа, който ще носи дрехите. Така че е абсолютно перфектният гост за този епизод, Ивайло Серафимов. Здравейте, казвам се Ивайло и съм креативната половина от модния бранд Ивайло. Мястото, където създаваме безупречен стил на момичетата, неподвластен на тенденции, възраст и размер. За да бъдеш най-добрия гримьор, според мен ти е нужно освен талант, постоянство, търпение и непрекъснато презареждане на батериите с креативност. В крайна сметка трябва да се работи, а това, което бих ви насочил, е, че темата е много необятна. Mm-hmm. Може да бъде нещо много монохромно, както виждате, аз съм с котката, в смисъл с Чешир, котката от Алиса. Може да нещо черно-бяло да разработите, но може да разработите шапкара, което е безкрайна тема. Така че изберете нещо, което смятате, че ви допада и го усещате и не само не подхождите с него като към грим, а следно сте да ни разкажете история, т.е. като погледна образа да навържа цялата приказка от до. Точно. Страхотен съвет. Имате време да се подготвите и започваме. Ще имате час и половина да изработите визията си.
Така че работете чисто, чисто и спокойно и успех! Ще правим грим, вдъхновената ли са в страната на чудесата, аз изключително много се вълнувам. Днес си прочетох хороскопа, каза ми, че не е лошо да си седим с маските, което първо е добре заради вируса, второ е добре, защото аз смятам да нарисувам маска. Така че ще видим. Темата е колоритна и на мен ми е доста интересно и доста предизвикателно, защото трябва да се смесят в случая тези по-фикшнъл неща, като Алиса в страната на чудесата с фешън. Така че ще внимавам много, защото ми звучи доста предизвикателно. Гримьори, готови ли сте? Да. Начало! Аз малко на Прима Виста измислих тази тема и сега може би съжалявам едва ли не, защото хем е много профилирана темата, хем нали, много ясно зададена, хем обаче някаква тотална вселена от различни образи може да бъде развита. Да. Ако питате мен, аз какво бих направила, по-скоро бих направила нещо графично, малко психо, което да те обърка. Една спирала, така се завъртна образно. Не точно спира, но да, нещо много... Атмосфера по-скоро. Да, okay. Много куку... Все едно ти попадаш буквално в този лабиринт. Световъртеж или да. Нещо такова. Между другото не се преценявай, темата ти е страхотна. Защото според мен е неизчерпаема, креативна. Точно. И няма да има възможност за такова за дублиране, ако се подходи с оригиналност към нея. Ай, когато ние ги виждаме, че те когато са най-притеснени, всъщност изваждат най-много от себе си, както беше в едиториал епизода. Тогава бяха най-много притеснени и всъщност направиха най-добрата си работа за сезона. Аз много се надявам, че ще бъдеш права накрая и че това ще им бъдат едни от най-добрите гримове. Единствено не искам да виждам карнавален грим. Разликата между артистичен, фешън, може би висша мода от кутюр, както е на ревю, и карнавален е много тъничка. Така че трябва да запазят това усещане за... Скъпо. За естетика и за фешън, а не за Хелуин. Между Хелуин и фешън. Може би аз бих направила някаква разработка, вдъхновена от Тим Уокър и въобще всичките негови истории и сетове и сигурност към Queen of Hearts бих отишла, но няма да издавам, искам да видя. Боби, ти какво би направила? Аз също, знаеш ли, Queen of Hearts, но ти одеве каза, като бяхме долу, да си представя, че в света на Алиса всичко е обърнато. И в този момент ми светна обратното. Сърцата на очите и синьото някъде около устата по някакъв начин. Нямам избистрена концепция, но просто от твоето изречение това е, което ми светна в главата. За мен, примерно, ще бъде интересно да видим вместо кралица, крал, примерно. Вместо шапкарка. В смисъл да обърна дори половете, за да стане интересно като изигравка. Да видиме. Нека. Ще си избера да направя лудия шапкар, като ще се опитам да го пресъздам ептемпо фешън, но в същия момент журито да разбере, че спазвам критериите за фикшнъл герои. Експлозия от цветове. Топло, студено, топло, добре се подчертават цветове. Аз преди малко погледнах и тук ги нямаше и трите цвята и като се обърнах изведнъж много ме грабна, много ми харесва, много добре се получава. Какво планираш още да правиш? Ами мисля да прекратя допълнително правене, защото се притеснявам да не предобря цялата работа, даже мисля да отнема малко от ружа. И общо взето, мисля, че съм готов. Много е добре, че осъзнаваш, че има момент, в който трябва да спреш като артист, защото наистина може да стане прекалено много. Успех, продължавай! Благодаря.
Избрали сме само най-добрите, така че предполагам другите ще се представят супер, а пък става тема... Не знам. Абсолютно нямам идея какво ще правя. Много интересно, защото отдалече всъщност си помислих, Боже, това момиче въобще не е преляло с кулата и минавайки напред, видях, че всъщност си направила отново експлозия от цветове и текстура и си превръщаш нещо на първи поглед много трудно, като с кулата с цветове, в абсолютен ефект. Много ми харесва тази идея. Благодаря. Бялата спирала много добре седи на тази визия. Искам да е малко по-щанчено. Може би още, аз ще ти кажа, още малко. Да, не да има. Пестиш. Да, не пести бялата спирала. Но както каза Али, внимавайте да не правим нещо клонско и прекалено карнавално. Все пак търсим фешън елемент. Благодаря. Успех. Мерси. Милена, здравейте. Я да видим. Привет. Ти единствено имаш някакво негативно пространство без грим и се отличава. Много хитро, защото си спестяваш време така. Затова ли го направи? Ами освен това, аз бях изключително вдъхновена от Кристиан Диор 2003-та Парис шоу. Тогава гримовете на моделите са точно тип маска, подобни елементи. И аз като го видях, първият път като видях снимката, се сетих за Алиса, страната на чудесата, викторианска ера. Добре. И като казахте темата, бяхте добре правя. Много ми харесват устните. Супер, сега ще ги направиш по-активни и ще стане супер. Не, много ми харесват и вежите как има така, просто си личат чертите как са теглени. Историята е, че тя отива на чайна парти. Тя е изключително голяма фенка на кралицата. Опитва се да прилича на нея, но едновременно това е страх. Страх е от нея. Спечели ми си историята. Да, както казвам, ми обичам истории, да. Добре. Браво, продължавай. Благодаря. В началото имах доста проблеми с бялата боя, не можех да я нанеса равномерно, постоянно се триеше, падаше долният слой, аз се опитвах да замаскирам някои петна, които се получаваха, но в крайна сметка мисля, че успях да поправя проблема и съм доста доволен от това, което се получи. Наско, явим на какъв етап си? Явим. Разкажи малко. Първата ми инспирация, веднага като казах по темата, беше The Queen of Hearts. Но исках да направя очите не един цвят, исках да са леко треизменени, затова имам три цвята, за лека дълбочина и блясък за... Добре, супер. Да. И по-две ситарски вежи, три ситарски. Да. Добре, много ми харесва, това е фешън. Аз лично мисля, че ми харесва, че въпреки, че има три цвята, са в една и съща гама на синото. Мисля, подходът е доста различен до момента, това, което виждаме, което че си различен, аз насърчавам различното. Много благодаря. Да, чакам само накрая, после като стане грима, да разкажеш историята. Добре. Успех. Благодаря. Момчета и момичета, край. До каквото било, било. Браво! Темата се оказа май малко сложна за тях. Препани камък. Да, всички подходиха. Помните ли, като ви казах, че всички ще направят бели лица? Хем еднакво, хем различно. Да, аз си надявах да направят много различни неща, да са инспирирани, обаче хем еднакво, хем различно. Да. Те са много различни, просто основата е бяла навсякъде. Да, това беше притеснение, но пък да видим. Адриан,
Той каза, че оранжевата боя символизира вежите оранжевите. Mm-hmm. И има много артистичен подход, много... На мен ми действа като фешън разработка. Много добра визия. Mm-hmm. Просто перфектно. Mm-hmm. Наистина, много ми харесва хем симетрията вежите, хем асиметрията. И е вкарал това с миглите, което... Mm-hmm. Аз съм голям фен, да. Да, си говорихме. Но... Тук идва моето голямо но. Нежелателно да се съглася с мен. Тройното ни голямо но. Аз това не виждам никаква Алиса в това. Даже мен ми навява на някаква част от Suicide Squad. Този филм също ми се... Да. Към просто него модела ми приличам. Модела приличам. И може не знам, но това искам да кажа, че нещо не ми е просто по темата. И не знам как да го определя като невероятна феноменална работа или просто не по темата. То е и двете едновременно. Абсолютно. Много хубава работа, страхотен грим, това оранжево и начина по който е нанесено е много готино, но както си говорихме, не говори Алиса в страната на чудесата. На мен ми идва малко Лудия Шапкар. Идва леко във веждите, може би оттам. Идва от вежда, то и там беше идеята. Да. И най-вече ние не искахме да видим буквално Алиса в страната, искахме да видим фешен разработка. За мен това е фешен разработка, защото на мен пресняваше да не е карнавално и да не е хелуинско. На мен това не ми е хелуинско и не ми е карнавално. Да. Стои много майсторско нанесено, така като че ли с четката е минала така разно. Стои ми художническо. И артистично, а пък Лудия Шапкар си артистичен. Но пък ако го изкарваме да си представим, че разглеждам списание и си прилистам така и темата пише Алиса страната на чудесата, няма да усета Алиса в този грим. Без да прочетеш заглавието. Да, без да прочетеш заглавието. Наско. Отново, тотално си излязъл, от кожата си излязъл това момче. Да. Много се гордея с него. Вижте, няма сочни секси устнички. Страхотен характер е дал на модела, работила с чертите му. От една страна, но леко хем ме притеснява, че е много буквален прочит на Тим Бъртън, Алиса. Queen of Hearts, да. Да. От друга страна обаче, супер ми говори в стилистиката. Той е инспириран от Хелена Бонам Картер, да. Обаче там, ако видите снимката, там устните са, устните са в сърце, цвета е само едно синьо, като е така като лъжа. И там е само един цвят. Абсолютно равно матово синьо, а той тук каза, че иска да го грейне. Добавил е много от себе си. Да, сложи си, не съм му казвала да слагам или да рисува отдолу, да са истинските, просто много... Това също ми е фешен, това ми е 20-тарско, 30-тарско inspired fashion. Харесва ми, аз съм много. Но директно ми говори кой направи. Но ми се щеше малко по-модерен прочит, малко по-съвремен. Смисъл, ти казваш 20-тарско, 30-тарско, сме на 21 век. Смисъл, може малко вече тенденциите, смисъл, начина, техниката е различна. Малко да се осъвремени. Значи една модерна Алиса. Ако има подходящ стайлинг, и подходящо, примерно някакво по-контрастно осветление, директно влизаш в съвремето. С фешен едиториал. Следващата визия. На Милена грима много ми хареса, защото това, което сравнихме спрямо предишния участник е, че ето е съвременната Алиса, ето го съвременния прочит. И отделно тя имаше историята, като ми разказа от ревюто на Диор, което е видяла, с маската, която не е цял, момичето, което отива, нали, да пие чай с кралицата, ама не е самата кралица. Тоест, има го вдъхновението, се усеща отзад как се работи с някаква посока, докато останалите ми просто работи се на място, каквото ми дойде. При нея има посоката. На мен това ми е фаворит визия. Страшно много ми харесва. Няма нито едно нещо, което виждам на цялото лице, което не ми допада. И много ми харесва умелата игра с цветове, които са, има толкова различни цветове, червено, синьо, оранжево, розово, перлите и всичко много добре се балансира помежду си. По някакъв начин е клонско. Абсолютно. Да, не е клонско и асиметрията в нарочната асиметрия в устните е страхотна. Много оригинален прочит. Аз даже и само такива устни бих оставила. Много са хубави. Да, много са красиви. Една бенчета и направо се. И това, което ти казваш, че не беше, мисля да го няма тук, това хелуинско малко такова, нали, малко тип маскарадно, нали, няма го. Стои си ми, точно си го представих в едиториал, красиво, с чашката, дори начинът по който, ако се добави вече нужните аксесуари, направо заспива като история. Гримът на Ивелина не ми е любим от тази задача.
Устните много ми харесват, белите мигли много ми харесват и общо взето до там се изчерпват елементите, които ми допадат. На мен ми допада и тая техника, която аз чаках да видя дали някой ще сети да я направи, направи тази пръскаща техника. Много е силно това, да, като, това е като техника много е много силно. Но иначе стои на фона на другите стои по-слабо. Особено на фона на другите. И другото, което е, не усещам изобщо Алисата в никакъв аспект. Мисля, не говоря за Алиса конкретно, но не усещам шапкара, не усещам нито един от героите вътре разказан по някакъв начин. Усещам просто един грим от цветовете взети и прехвърлени в някаква друга история. Чак сега, като каза шапкара, аз осъзнах, че затова са и оранжеви веждите. До сега даже не го бях свързала. Да. То затова и за останалите се видя, че цветовете са сходни с оранжево, всички работеха с оранжево и нали, в тази гама розово, червено, зелено. Но някакси тук, дори ако сравняваме спрямо Милена, докато там цветовете бяха умело умесени, то тук малко ми се блъскат и създават един дизонанс помежду си. А тя иначе много добра цветова комбинация прави. Да. Да. Всеки има силни и слаби визии. Няма как да го маскираме по друг начин. Така е. Добре, май сме готови. Да. Да. Много ми е приятно, че стигнахме до тук и че сте все още тук и неприятно, че ще трябва да останем с един накрая все пак. А за следващия епизод ни трябва трима участници. Адриан и Наско, моля, пристъпете напред. Когато аз и Наско направихме крачката напред, се притесних много между другото, защото хем бях сигурен, че може би ще спечеля, но въпреки всичко имах едно на ум, че може и да не спечеля. Надявам се да не бъде елиминиран днес. Как чувствате, че се справихте с това предизвикателство? Може и по-добре. Са моите визии, които правя, аз мисля, че днес направих нещо тотално различно. И наистина доста ми харесва крайният резултат. Може и повече. Абсолютно. Обаче и двамата направихте толкова готини визии, че отивате в следващия епизод. И двамата! Ивелина и Милена, пристъпете към нас, моля. Адриан и Наско са сигурни. Това не знам дали значи, че техните визии са най-добри, следователно моята визия и на Евелина са най-лоши. Мисля, че ще припадна. Не знам какво да очаквам. Наистина, причернява ми. Не, тук вече си заминавам аз. Аз го усещам. Мисля, че ви е ясно какво следва сега. Както казахме, всички ни изненадахте много приятно. Много ми харесва, че вече сте тотално извън кутийката. Но все пак един от вас се справи не толкова добре и не оправда съвсем нашите очаквания. И за съжаление моя тази неприятна задача да се разрази един от вас. Много съжалявам. Ще трябва да се разделим с теб. Много благодаря за възможността, че съм тук. За съветите, за насоките, които ни давахте. Аз съм много горда от себе си, от нещата, които направих. Така че аз за себе си съм победител. Така че аз за себе си съм спечелила достатъчно. Така че според мен това е най-важното. И като гост жури, моя е задачата този път да обявя победител. Официално. Официално в този епизод 11-ти, полуфинален. И Милена, искам да те поздравя за това, което направи да. Ами кой е стъл? Кой ми хареса най-много? Това, което също ми хареса, че ти имаше история, която ни разказва, докато работеше. Имаше, сякаш в главата си представя какво искаш да постигнеш, как да го постигнеш и си го гониш от самото начало до край. И единство, което може да кажем, е честито. Честно казано, мисля, че си тръгна. Или че съм една на предпоследно място, най-малкото. И сърцето ми започна да тупа, вече започна ми причернява, щях да припадна, обаче се стегнах
И в момента, в който ми казаха името като печеливш, аз не можех да повярвам, не знаех как да реагирам, не знаех къде се намирам. Трябва да ти кажа, че твоя грим на снимка стои безупречно. Той направо ме обърна да стане фаворит. Просто браво, че поемаш, когато нямаш около себе си хора, които да вършат тази работа, че ти поемаш тази креативна режисура и знаеш точно какво гониш. Поздравление още веднъж. Поздравление на всички. За другите двама, страхотна работа. Наско, абсолютно ми носиш тази Queen of Hearts, която е живяла 20-30-те. Просто страхотно. Чудесна визия. Чудесна визия. Всичките може да си принтнете по един кадър. Адриан, направо аз виждам художника в теб, разбираш? Има замах, има емоция. Може би в случая по-скоро гримът е наистина любим за всички, твоя грим, който направи, но малко объркваше дали е по темата. Въпреки че на всеки един от вас, аз си мисля, че ако има стайлинг и имаш шапката, жабото, манера, осветлението, ще влезете в темата. Така че много ви благодаря. Браво! Браво на всички! Адриан, Наско, Милена. Тримата финалисти. Сезон 2. Честито! Благодаря ви! Успех и драго приключение! Ето се предполагаше, че ще заговоря аз с тая визия нормално. Лично на мен, аз съм много разочарована от себе си, така че въпреки всичко аз съм много щастлива, че стигнах до тук, че съм топ 4 гримьори в България, така че аз съм много, много щастлива от себе си. Този път не ги убих, ама някой друг ще ги убие. Сега искаме да видим вас самите. Покажете ни, коя си ти, кой си ти, кой си ти. Новият Grim Master сезон 2 е